Здравейте! Искате ли да се почувствате отново комфортно в своето тяло след раждане? Или да се освободите от проблеми като неволното изпускане на урина? Забравете за неудобството и дискомфорта. С High-End, иновативна платформа от последно поколение, можете успешно да приберете коремната стена, да лекувате простатата и дори да се справите с еректилна дисфункция. Процедурите са леки, ефективни и без болка. Заповядайте в естетичния център Валере Естетикс Пловдив и открийте как можем да ви помогнем да постигнете желаните резултати. Върнете си комфорта и увереността с High-End, вашето решение за здраве и красота. Апаратът използва високоинтензивна електромагнитна стимулация, която предизвиква непрестанни мускулни контракции. Тази уникална процедура е подходяща както за жени, така и за мъже, като прониква на дълбочина до 8 см в мускулните тъкани. Всяка сесия ви осигурява до 50 000 мускулни контракции или 11 000 кегел упражнения в рамките на само 30 минути. High-End е подходящ за всички, които търсят изграждане на мускулатура и редуциране на мазнини, включително активно спортуващи или хора с наднормено тегло. Тази технология също така е идеална за жени след раждане, за лечение на диастаза, както и за стягане на мускулите в тазовото дъно. Открийте силата на High-End в естетичния център Валере Естетикс в Пловдив и се насладете на бързи и видими резултати без стрес и усилия. Запазете час за безплатна консултация и тест на апарата.